трябва да кажа аз. Завръщането на джедаите. Абсолютно. Си. Ние сме джедаите днес с Башар, защото, само да кажа, днес ни е празничен ден. Башар ще е мой ководиш, за което съм ти много благодарна. Много благодаря, че ме покани. Мичуш, че сме на вълшебното килимче, всеки момент ще литне. Умишлено тук застанах, само за да кажа защо сме джедаи. След 20 години се завръщаш в ефира на Нова. Истинско завръщане, защо ще кажеш след малко. Ние пък днес ни е много специален ден, защото след едно 5 годишно прекъсване, преди 8 години, се завърнахме отново в ефира на Нова, така че има нещо като рожден ден. Честит рожден ден. Мога да го нарисуваме това, нали? След 5 години се завръщаме след 8 години. Голямото завръщане, ела сега да се черпим. Идаме, така, може празник, празнична седмица. Ти или аз отваряме? Е, хайде аз. Айде ти. Така. И виж колко бе, сладко, шампанско, какво да ти кажа? Оцелихме лампа. Браво, оцели ли прожектор да дойдат да сега да ни очистят тук, малко колеги? Така. Много добро така. Чихо. Толкова е хубаво така започнеш. Нека човек силата бъде с нас. Абсолютно. За закуска започваме с шампанско. Чудесно. Нали? Чудесно. Аз по-късно съм по едно макаронче. Няма съответно, ще извърша покривката, надявам се. Върши се покривката, добре. Няма проблем. Добре, тя е за това. Лоши навици имам от дете. Да. Нали, винаги покривката, защото пестях от салфетки едно време. Башар, много ти неща сме измислили чудесно днес. Благодаря ти. И ти изглеждаш чудесно. Знаеш колко обичам актьорите. Това са ми любимите гости, казвала съм го неведнъж. Наистина. Това не го казвам. Много обичам актьорите, звучи така, като обичам секси и града. Ама чакай сега, и актрисите. Въобще говоря за актьорската гилдия. Да. Много ги. И аз харесвам актрисите, да знаеш. Да. А тези две, които сега ще ти покажа, изключително пък много харесвам. Като казвам, ще ти покажа днес. Ще виждаш, за тези години сме имали много гости. Това са много години, всякакви гости, хора са минавали през нас. Говорили сме за хубави, за тъжни, за обикновеннички неща. Имали сме изненади за тях. Те са имали изненади за нас. Сега ще пуснем много малка част от гостите ни, които ще разкажат за хубавите си моменти заедно с нас. Започваме с една изключителна жена, Стоянка Мутафова, и с една по-малка на години, но също много изключителна, Алекс Сърчеджиева. Винаги, когато съм била при Гана, мен ми е било много приятно, защото аз много я обичам, тя е много фин човек, с много качества и е много хубава, като я видя, ми е приятно да я гледам така просто. Изпитвам и естетическо удоволствие и психи, иначе вътрешно съм винаги така доволна, когато съм с нея. Та миналата година тя прати, не помня кого, две момичета бяха, бе. Да. И до един букет цветя и бомбони и така нататък. Намирам се пред дома на голямата българска актриса Стоянка Мутафова, която днес, на 2 февруари, навършва до столетните 93 години. Нямам търпение да я поздравим и да си поговорим с нея. Тя вече ни очаква. Нека ни я караме да чака. Здравей, Муки! Здравей. Това е Муки, дъщерята на Стоянка Мутафова. Всички я познаваме, разбира се. Здравей, Муки! Добре съм. Чакам с нетърпение да дойдете. Вие сте първите, които идвате на 2 февруари, между другото. Заповядайте! Здравейте! Ден. Честит рожден ден! Благодаря! Да сте жива и здрава, да продължавате да ни радвате със своя ненадминат талант. За мен е огромна чест. Заповядайте, този букет е специален подарък за вас, с огромно уважение от екипа на предаването на кафе. Ето и едно подаръче също, така? Ани, ако искаш... Заповядайте. Да, да те помоля само Мимела, за да подари ми тази торта, която направихме специално за вашия рожден ден от екипа на предаването на кафе. Да, понеже аз торта, нали, че нямах никаква възможност не да направя и да купя даже, защото нощетска се върнах от път. Искам аз специално да честита на Стоянка Мутафова празника от цялото си сърце. Много я обичаме, целия ни екип. Здраве и енергия желая да продължава да радва безбройните си почитатели. Щастлив човек ли си, кажи, 93, толкова Не съм щастлива. Не мога да бъда щастлива, не знам защо. Дори в най-хубавите си моменти винаги се страхувам от, че нещо ще ми се случи. Боже, ясно. Виж какво. Мен ми се струва, че много щастливи се чувстват много малко глупавичките хора. Да, и бях тук пак. И как, може ли без мене, молите се, може ли аз да не присъствам? Бивала съм и на гости на гала.
преди години. Аз изпитвам много големи симпатии към Гала и мисля, че всички изпитват много големи симпатии към нея. Най-яркият ми спомен на кафе е... И бях сигурна, че е там. Ей, рожденник, Слада! Добре ми дошла, Алекс. Добре, заварила. Много те обичам. И целият ни екип много те обича. И от сърце ти желаем първо да си много здрава. Никога проблеми ти, хората, които обичаш да нямат със здравето. Да си много влюбена, много обичана, нежно, прекрасно, така както си мечтаеш да бъдеш обичана и да е взаимно. Да имаш роли, които пък нас да радват. И сега искам да дъхнеш свещичките и ти да си пожелаеш нещо. Хайде. Браво на мен! Чакаме малката София сега в... Как чакате малко София? Ето, сега ще видиш как я чакаме. София! И вижте с кого пристига. Хайде, Соня, обичай. Хайде. Не спей. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, мамо. Асена, благодаря ти, че отведе. Много те обичам. Това е прекрасно, което направихте за мен. Драго ми е да те видя. Добре дошъл. Радвам се, че си тук. Александра иска да я обичат. И когато даваш любов на жената и си честен, тя прощава всичко. Тя ме владее, това е. Това, което изпитах като чувство, когато те влязоха в студиото, за мен не мога да го обясня. Аз бях толкова щастлива, развълнувана, плаках от радост. Беше изключителен момент. Много вълнувам, за което много благодаря. Наистина много, много благодаря. На целия екип на кафе. Защото видях, че едни хора, които работят в този екип, може би половината познавам, другата половина не, се бяха постарали да направят празника ми прекрасен и незабравим, което е чудесно. Може ли този рожден ден да си го празнувам на кафе? И много и подаръци получих. Гала много обича майка ми. Много обича майка ми. Ма и аз я обичам. Даже това тук, ето, това, тези, може ги снимем. Те са от толкова време, аз не ги пипам. Остаряха вече, но там са си, защото от Гала. Много я обичаме, много. Много, наистина. Да не спира. Да. Да не спира, да продължава. Защото тя има фантазия и нейната красота не увехва. Тя не увехва. Тя е млада, Гала, още много млада. Да, много хубава е, но вътрешната и красота е по-важна, защото тогава с това тя привлича много хората. Вътрешна добрина, доброта. Добрина. Е добър човек е. Добрина, да. Гала, да си жива и здрава. Да продължаваш все така със своите хубави, хубави, интересни, интелигентни предавания. И да сме колкото може повече в контакт, когато имаме случаи. Това е едно много хубаво и много позитивно предаване, което наистина кара всеки един от гостите да се чувства спокоен, като у дома си и някак си предразполага да си кажеш всичко. Много е странно. Искам да кажа на предаването на кафе и на целия екип да продължава да радва зрителите и гостите си и да бъдат все така позитивни и честни към работата си. Да чуеш как Стоянка Мутафова казва, че те обича и те харесва, това наистина ме просълзява. Тя е удивителна жена. Никога не мога да погледна на Стоянка Мутафова като на човек на 90 години. Разбираш ли, гледаме всеки път. Тя не може да си представи. Аз почти няма ден, в който не говоря и не дам примери с Стоянка Мутафова. На майка ми, на близките ми, на хората около мен. Иска ми се някак си, не знам, да копираме хубавото, да го крадем, да го взимаме. Тази жена, имам чувството, че в живота си няма един пропилян ей така ден. Един толкова смислен живот, който се надявам да продължава още много и да ни радва още много. Наистина много я обичам. Аз се прекланям през претежен. Уникалното при нея, знаеш кое, че тя с всичките тези години, тя продължава да бъде модерна.
Нали забеляваш? Има... И да говори така, и да мисли така. Много е странно, че ние актьорите така с годините започваме. Нали, сега виждам как младите имат някакви различни неща, които ги интересуват. Тя вече 2017 продължава да бъде актуална и модерна. Да, тя не ти звучи архаично. Нали, защото с годините... И никога така, няма. След 20 години, като говорим, отново няма да звучи архаично. Абсолютно. Ще видиш. А Алекс, пък тя е такова нежно цвете, крехко, което не знам Ласкин как точно полива и какво прави, но успява да се съхрани покрай човек само като да Ласкин, кажа, че който Ласкин е също точно толкова крехък, колкото и Алекс. Той сега малко ще се изнерви, може би, че го казвам. Обаче аз познавам Ласкин от, може би, само когато бях на 9-10 годишен. Бяхме в една детска студия, къси панталонки. Така. Аз имам история с него. Той е прекрасен човек. Аз наистина много го харесвам, Ласкин. И много се радвам, че в обществото не има хора като него, но аз смятам, че той е изключителен циник. И край този циник живее едно такова... Как да останеш друг? За няма да бъдеш верен на себе си, трябва да станеш циник в един момент. И много му се радвам. Но Алекс, която успява да съхрани тая нейна някакси чистота, чистота покрай него, да не стане тя цинична ли? Това ли казваш? Истински се възхищавам и на нея и желая прекрасна се прекрасно, кариера което на наистина на е толкова хубаво. Дълга. Сега обаче стига сме говорили за други актьори. Ти си ми паднал днес тук. След 20 години се връщаш в ефира на Нова. Така звучи малко страшно. Да. Не, аз съм идвал между времето, съм идвал в ефира на Нова, даже съм и гостувал и при тебе. Смисъл, идвам си, гостувал съм в говоря за друго завръщане. Но специално за, да, за формат беше... не съм идвал доста време, да. Тогава бяхме така от един от основателите на Нова телевизия. Така е. Нова телевизия беше на 4-5 години. Да. Мишо Михайлов беше директор тогава. Да. В смисъл, аз съм сменил майче двама директори, да. Явор Цаков беше. Нали, да, имаше история, имаше лудница. Тогава тръгна първия сутрешен блок. Нямаше сутрешен блок. Телевизията прохождаше и гледай къде е сега. Да. Толкова е гледам, хубаво това. Ти знаеш кога да се върнеш? Аз знам кога съм. Кажи да не сме издали още. Кажи как се завръщаш. Аз се завръщам с един страхотен формат, който, да ти кажа, доста се притеснявам от него, като две капки вода се казва. Ще бъда участник. Много се радвам и се радвам, че се притесняваш, защото това ще ми харесва да видя един актьор като теб, как кърши пръсти, как възможно е понякога да се изложи малко, не знам, не ти го пожелавам. По-вероятно е да се изложи повече, така както се казва. Но ще ми хареса и това да видя, защото... Много е странно, защото излизаш от зоната си на комфорт, което е, нали, големия тест за мен. Но на мен е този формат, това специално предаване, може би ми харесва най-много всички предавания, които в момента върват някъде в българския ефир, защото е ужасно позитивно, няма голяма омраза, никой не... Всички те харесват. Така, и да се провалиш, всички се радват. Ако си супер, всички се радват. Джуджи, тя се проваляше непрекъснато и всички се радваха. Се на последно място, ма пък никой не е бил толкова пъти. Както на се каза, място. Да, в осмицата ще си. Да, така, и аз много така мога да бъда в осмицата. И тя си се радваше толкова много на последните места. Много. Чакай да й пратя една целувка. Кажи ми сега, обаче, свалиха ли те там този отпечатък, който да, отливката ми направиха. Мен и другата са ми правили за филм такава отливка и аз горе-долу знам какво се случва. Търсят те, вече те търсят. Тебе ти звънат, това е твой телефон. Доста така, голям телефон имаш. Виждам, че си пипаш джоба и реших, че да не съм аз, да ми се скараш. Така. И кажи, това много време се стои, нали? Взимали сте и друг път, но сега направиха ли го пак? Да, сега пак го направиха. Той е даже три слоя. Първи слой, втори слой, силикон, накрая гипс, за да могат да ти направят отливката, за да може да почне да се работи. Дишаш само през носа и те питат от време как си, защото ти нищо не виждаш и трябва да знаци, нали? Но мога да опипваш там гримьорите. И Дани каза, моля те, родила съм, сега не ме пипай. Дани е прекрасна. Прекрасен гримьор, която наистина знае какво да прави. Тя е цар на специалните ефекти. Нещо, някакви уроци по музика, нещо правиш? Започнах, да, видях се с Етиен. Така? Да. Това е много странно. В смисъл, Етиен Леви и Башар Рахал разбират две капки вода. Българ, арабо-еврейската дружба, да, някак си разбива се. Да, таре, поздрав. Но той е прекрасен човек. Да. Аз наистина съм очарован колко е позитивен, колко... Видях се с него си, казахме пет изречения, той ми каза три мъдрости в пет изречения. Ужасно позитивен човек. И, но няма да крия, супер се притеснявам. Наистина се притеснявам. Защото всеки път, като кажа, примерно, казах на майка ми, тя, водиш ли ще бъдеш? Аз казах, не, жури ли ще бъдеш? Аз не участник. Моля, защо? Край ужас, да. Добре, да, ма ти имаш опити, остави пред камера сутрешния блог, гледала съм те в други телевизии, но не може да бъде там, правеше подобни неща. Бе, имаше имитации. Не, аз по принцип, да ти кажа, съм слаб в имитациите. Цял живот се стара да бъда автентичен, да бъда Башар Рахал. Си... И в един момент сега трябва да правя нещо, което наистина ми е трудно на мен. Я да ти припомня да видиш колко бъде. О, Боже, това ай, дайте звук да чуя, да. Я виж. Тук, да.
Малко пародийка, там трябва да си много органичен, истински, да не, не преиграваш. Доста по-слаб бях и с доста по-руса коса. Ужас. Това е Любо ли беше? А това е Любо Мейков, да, което виждате. Смешна да. Работа. Това е Краси Добре. И Петър. Не, не се срещам с който, но Петър, той е в Малък градски театър, дат канал Актьор. Десите Рекиджиева и Гергана Стоянова. Че хубаво. Гергана Кадиева. Гери Кадиева. Гери, извинявай! Забравих ти. Така. Помилото име. Да, това е, не може да бъде едно предаване, което Нели Андреева създаде, която в момента работи в Deadline Hollywood. Чакай, че те гледам много си сладък и сте чупчици, я да те видя. Аз по принцип така вечерно време се разхождам. Екипа, може да танцуваш, поне виждам. Опитвам се да ти така, кажа. Така че няма да имаш никакви проблеми в капките, поне с танците, защото много от хората това ги притеснява най-много. Както се казва, ако се провъл с имитациите, с пеенето, поне ще потанцувам, да. Нали? Въпрос е построение. Да, ти ще кажеш. Милички, не можеш да пее, но поне танцува там. Да. Наистина ще ме радва, особено ако така, не знам какви образи ще ти се паднат, но ако са в по-скъдно облекло, предполагам, че всички дами ще се радват. Всички, аз понеже имам страхотно тяло. Мистер Юниверсал. Много си добре. Какво не иска да опита... Мистер Понечка 2017. Не иска да опита едно сладко нещо. Не, ще ти взема два кросана преди това, да. Напълне. Плюс, че аз ям сладкото с хляб. Не съм няма какво. Очевидно се готвиш много сериозно за капките. Гледаш да всичко. Да съм във форма, нали? Точно. Поне децата ми да не ги е срам, като ме видят. Тати, моля, това не го показвай повече. И без това са свикнали като отиваме на кино да казвам, тати, никой не може да мига, никой не може да пишка, защото тати има само две минути. И ако изчезна, ако мина случайно и вие пропуснете този момент, филмът вече не е интересен. Сега ще гледа други неща, така че да видим. Виж, като се сетих за... сетих се за 300, гледал си на половината, бяха така хубаво гримирани плочки, работи, неща. Така че ако се наложи нещо, ще компенсира. Да, Сбим Дания на линия. Ние сме като 250 да. Капци. Виж, ето, оставим капките, ще им се радваме само след колко тръгват, колеги. Няма две седмици, по-малко. Да, 27-ми мисля, че да, 27-ми е първия лайф. Да. Така че да ги оставим тях, кажи ми друго, има ли нещо извън капките, извън телевизията, неща, които те вълнуват? Да, имат различни неща, които ме възмущават. Първо, преподавам актьорско майсторство. Имам школа, Нов театър НДК и Монфи заедно. Има ли възрастови ограничения? Имаме, да, 24. Но ти можеш да дойдеш. Така. Добре. Така прозвучава малко, да. Но ти можеш да заповядаш. Да. Между 14 и 24, даже сега имаме скоро кастинг, набираме мъже, защото винаги някакси момичета се появяват. Имаме 27 момичета и 3 мъже. И не мога да направя никаква пиеса, защото... Знаеш, в театъра винаги ролите са повече за мъже, отколкото за жени. За съжаление. Това е едно от нещата. Другото, с което се занимавам, е обучение. В момента правя ни обучение с една жена... изключителен човек. Казва се Милена Хаджи Иванова. Имаме една обща... Така да, тя има една компания, която тя ме покани и правим обучение за customer service, както се казва. Как да бъдеш емпатичен, как да се скачваш с хората, които са до тебе. И направихме ни доста хубави успешни обучения към определени банки, телекомуникационни хора. Всички са хора, които се грижат. И това всичко тръгна от един проблем. Аз май, че прескачам темите. Проблема ще ми разкажеш, да, обаче, като казваш... Да оправим покривчицата. Да, оправим покривчицата, защото ти се триеш от време на време в нея. И разбирам, контрол фрик му викаме на това. Да, знаеш. Така, виж как те вълнуват всички тези нови неща, за които говорим, които находиш обучение, а се дразниш от неща, които се случват в социалните мрежи и въобще не обичаш социалните мрежи. Защо? Не, аз не, че не обичам социалните мрежи. Аз също участвам активно в социалните мрежи. Обаче напоследък се замислих, че какво също са социалните мрежи. Някакви хора, които напоследък си постват все повече муцунки и физиономики, все повече екзотични дестинации и отрупани чини с страхотни манджи, за да покажат колко също са щастливи. И започнах да се замислям, че точно хората, които не са чак толкова щастливи, непрекъснато правят това. Може би и аз съм човека, който поства непрекъснато до разни неща. Не мога да загледа се в нещо. Не в муцунките, че колегите пуснаха. А, те са пуснали муцунки, точно муцунките, да. Но и момчетата си... вече взеха да правят муцунки, което е леко смущаващо. Има някаква страхотна демонстрация на успех на муцунки. И муцунки и щастие, което по някакъв начин ме кара да си мисля, че хората наистина вече тези социални мрежи са узурпирали мозъка на хората и те по никакъв начин не се чувстват истински щастливи.
Защото съм забравял, че хората, които са истински щастливи, нямат никаква необходимост да си постват никаква снимка с щастието на живота си, както се казва. Аз от дъжд на вятър поствам нещо в и ми се сърдят обикновено, така че не е много добре. Трябва аз имах една пиарка, която ме подпираше и казваше, ти трябва да постваш, ти си обществена личност и така нататък. И аз за това поствам. А мислиш, че хората и оглупяват в социалните мрежи, защото някаква такава едно такова проучване има. Аз се чудех на какво може да се дължи, защото. Там може и да се информираш за доста неща и да четеш доста неща. Според мен проблема е, че страхотно много информация ти се влива наведнъж и започваш да месиш реалност с нереалност. Нали? Гледаш музикални клипове, гледаш снимки, гледаш този, гледаш онзи. И в един момент, като се будиш след 6 часа или 7 часа престой пред интернета, си толкова, мозъкът е толкова облъчен, че започваш да мешаш неща и започваш неща, които ти се случват нереално в живота, да си ги вкарваш в живота. Нали? И в този момент, да кажем, те наречения интернет. Но социалните мрежи, много интересно нещо, нали? Всеки някак си го подпира да намрази нещо, да каже нещо, да хейтва, както се казва. Да, има един страхотен приятел, който в момента е регистрирал страница hatebook.bg. Сериозно ли? Абсолютно. И започваме да работим с него по тази платформа, за да може всеки, който има необходимост, да каже нещо лошо за тебе, за мене, там тези хора, които са, така как се казва, лицемерни и любезни, ще се чувстват те фалшиви. Няма да бъдат истинското си място. Инче, чухте, въпреки че само каза ехо, чухте. След мъничко обаче трябва да видим реклама. Това е репортера Нина. Виж какви сладки репортерки е. Чудесно, да ти кажа. Затова те държа надалече. Мисля, е така, да, тук. Да, видях. Въпреки, тя е в единия края с другия. След малко ще идем при нея. Няма как. Инче, реклама след това ще ми кажеш. Нещо за социалните мрежи ли? Да, има. Добре, след малко. Добре. Първо да кажа, скъпи приятели от на кафе, скъпа Гала, Тара и всички останали, които обичам. Много се радвам, че има такова предаване. Много се радвам, че навсякъде около вас разпръсквате доброта и любов, защото тя много липсва. И не случайно толкова много хора ви се молят за помощ, за подкрепа. Защото вие сте такива хора, пред които човек може да отвори сърцето си и знае, че ще срещне тази любов и подкрепа. Аз се чувствам страшно горда, че съм била ваш гост, че сте ми обърнали внимание, че сте страдали заедно с мен, че сте се радвали с мен през годините. Изобщо ви чувствам ви като част от моето семейство. И съм един щастлив човек, че ви познавам. Много пъти съм участвала в На кафе при Гала. Имам страхотни спомени. Но има един, който никога няма да забравя. Едно предаване, в което ме накараха да се почувствам необичайно, необикновено, емоционално, силно. Това бяха интервютата на двете мои лели. За съжаление, едната не е между живите вече. Няколко месеца след това интервю си отиде. Но това беше един такъв момент, в който едно връщане назад към детството, един мил спомен за тези две жени, мои много близки, наистина разплакаха ме в студиото и беше много, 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 много дълбоко преживяване, както за мен и за целия екип. Здравейте, Гала, Ирина. Аз се намирам точно пред родната къща на майката на Ирина Флорин, в село Гиген, където да. И тя самата е родена. Сигурна съм, къща свързана с много мили спомени за нея от нейното детство. Ирина, такава ли е помниш? Въобще имаш ли спомени от тая ранна възраст твоя? Не. Аз не съм ходила много отдавна там. Да. Не беше така. Просто в детството ми по съвсем друг начин изглеждаше всичко и това много ме натъжи в момента. Ето, това го знам. Баба ми правеше страхотни питки. Ирина каза за твоята война. Това е Леля Митка, която е тук сега. Ирина, здравей! Здравей, война! Много се радвам, че те виждам и да чувам. Ето тук сме мама. Мама е така. Тук с черния бански. Така. Да. Война, аз съм до мама. Ето, Ирина, тук виждаш ли се? Да, виждам се в дъното. Ето там във водата съм клекнала. И до ден днешен, когато видя снимките от онази изповед при Гала, която
като че ли за пръв път се осмелих така публично да разкажа за болката си след развода. Може би и до ден днешен се разчувствам дълбоко, защото може би само при вас може да така да отворя сърцето си без страх, да разкажа неща, които дори пред себе си може би някой път не съм се осмелявала. Усетих, че той ме напусна, че той не е човека, за който е трябвало, с който е трябвало да се обвържа. И повярвам, наистина, така много е силно да го кажа, но мислих да сложа край на живота си. Толкова бях нещастна и толкова бях отчаяна. Подадох молба за развод всъщност октомври месец 2006 година. Той така реагира болезнено, не искам да влизам в никакви детайли, но общо взето много се опита да ми навреди. Просто намеси жълтата преса, това е истината. Беше много гнусно. Той направи всичко възможно развода да протече по най-бавния и мъчителен начин. 13 съдебни заседания. Аз съм на всяко едно там. Че след 2 години, когато получих развода си, си казах, край! Нищо вече не може да ми направи. Просто вие сте такива хора, на които човек може да се довери и зная, че никога няма да се възползвате от болката. Няма я, как да кажа, няма я при вас тази жълтения, това изкривено любопитство. Просто казах го. Има доброта, има любов и човек просто се отпуска. Чувства се като у дома си. В последното си участие, преди да тръгна на турнето си, ми подариха страхотна винилова плоча, което беше голяма изненада за мен и беше много мило. Също така един страхотен аметистов камък, който си го държа специално в спалнята. Какви ли не изненади са ми правили? А какви ли не неща съм правила аз в това шоу? Носила съм колекции, носила съм колекции от картини, от дрехи. Какво ли не още са провокирали? Вълнуващи моменти е имало страшно много. Може би най-вълнуващия, най-стряскащия, изненадващия, шеметния беше изненадата, която ми направихте за рождения ден. Само набързо на зрителите. Всичко това е изненада за Мира, която е рожденничка. Искахме нещата ето в този хубав двор нейния да се случат, да украсим верандата и през това време тя да има фотосесия. Колегата ни фотограф и монтажист Тео беше там за тая фотосесия. Тя отказа фотосесията и сега в съседната къща да те изненадаме. Направо ме разсипахте. Разсипахте. И гледи колко виках на Иво. Ти направи всички възможни усилия да ни попречеш на нашата изненада. Но ми зли, че най-накрас ме... Наистина ме съсипа. И ние бяхме на ръба да ти кажа. Обаче... Наистина тотално ме съсипа. Вика, може ли... Може ли такова нещо? Вика, фотосесия! Ами, Боже, Господи, погледни се, каква фотосесия! Не съм гримирана, не съм окъпана, не съм събрала косата! Ние благодарим супер много на Иво, защото той е в цялата ни конспирация от дни! Сразена се чувствам! Тук всички мои любими хора са около мен и съм много щастлива. Просто виждам всичките ни приятели, сина ми, само дъщеря ми я няма. Много благодаря. Наистина съм трогната, не го очаквах. А пък реакцията срещу Иво беше просто потрезаваща. Той изяде толкова много ругатни. Представих си какво напрежение било в живото предаване в ефира. Помислих си, че повече няма да се осмелите на никого да направите такова нещо. Защото човешката реакция е непредвидима понякога. А и не знам, за мен беше много изненадващо и много неясно какво точно трябва да се случи. Колкото и да се опитвах да се въздържа, да не говоря, да се накарам на Иво,
Най-напред не успях. Това се случи. А си признавам, че след като си тръгнахте, бях така, се почувствах като емоционално изтърбушена, че дори не можах след това да празнувам. Просто истината е, че и двамата така се чувствахме и легнахме и спахме. Това беше след като си отидохте, даже не си спомням дали ядохме торта и целият рожден ден, всъщност, който трябваше да се случи в пицарията, бяхме приготвили и торта, и веселба, и песни, и всичко. Всичко го отложихме за следващия ден. Това е истина. Страхотни сте, обичам ви. Винаги съм готова да гостувам при вас. Вие сте един уникален екип от толкова години. Искам да пожелая още толкова най-малко години да сте в ефир. Искам да пожелая със закъснение в ефир на Гала. Честит рожден ден, скъпа моя. Прекрасна, красива, добро същество. Прегръщам те и се надявам и скоро да те прегърна и на живо. Много благодаря на Ирина и на всички хора, които ми честитят празник. Аз не обичам си празнувам рождения ден, но въпреки това много им благодаря за всички прекрасни думи, които чух. С удоволствие ще ходим винаги на гости на Ирина и е добре дошла винаги при нас. За Мира малко ще се замисля вече дали да й правим изненади и да ходим. Много я обичаме, Мира, екипа ни. Обаче тогава това беше една изненада за рождения ден. Ти видя горе-долу за какво става въпрос. Побъркани всички, не знаехме всъщност в един момент дали да не си съберем камерите, чуковете на живо и да си тръгнем, дали правим добро или не. Тук е хубаво да си кажем, че ти не обичаш изненадите и аз не обичам изненадите. Да, точно това искам да ти кажа, че най-глупавото състояние, в което един човек може да се чувства, когато му пеят Happy Birthday в ресторант. Да, или например. Пристигат всички идват и с малки особи с торта, да. Когато си намазал пъпките с крем, примерно, или си сложил маска за сън, или не си се окъпал. Ти не обичаш изненадите? Ти би жена, би трябвало да обичаш изненадите. Аз обичам интимните изненади. Добре. Изненадите от интимния партньор. Такива неща, да. Там мога да понеса много изненади. Изненада. Не си си платила SMS, не си си пуснала. Дай да се върнем на социалните мрежи малко, защото знаеш ли, че... Станфордски университет? За него ли? За това ли ще ми кажеш? Да, за Станфорд. Че издадоха научно изследване, че интернет и социалните мрежи влияят на мозъка и той става все по-малък, колкото повече стоиш вътре, защото хората имали въпиюща нужда да комуникират с други хора. И по този начин мозъкът ти става все по-малък. Аз се чудя, ако се познаеш онлайн с някакви... Ние и сега комуникираме, може би мозъкът ти става по-голям. Не, става сега по-голям. Да, така ли? А когато го правим по този начин... Ако ти пиша, да знаеш, че тогава ми става по-малък. Само мозъка. Да, добре, ще го... Така, аз друго исках да ти цитирам една белгийска комисия за защита на потребителите, която всъщност пък прави за защита на лични данни. Глупости говоря, след малко ще говорим за потребителите, защото ти имаш лична история там. Да. На лични данни, която казва, че независимо дали имаш акаунт в Facebook, ти можеш да бъдеш следен там по всевъзможни начини. И да знаят абсолютно всичко за... Заради бисквитките. Заради бисквитките, да, точно кои така следят. Къде влизаш, кои сайтове следиш въобще. За това не влизам в арабски сайтове. По никаква причина. Не чета. Да. Не, всъщност, наистина, те няма как да не... Няма как да не следят. Аз съм сигурен, че следят. Аз мисля, че това го правят от много отдавна. Защо ще ме следят къде влизам? Защото си интересна. Защо не ме следят мен? На кой съм интересна? Дали си гледам обувки, къщи? Всъщност или... си аз те следях. Знаеш ли, между другото, дъщеря ми, понеже знае тези неща, и смятай, че и с камерата на лаптопа мога да те снимат, си залепила е такава лепенка черна на камерата и като си отвори, за да е сигурна, че никой няма снима от отсреща. Стига, аз съм сигурен, че се случва това. Аз съм гледал такъв много страшен филм. Гледал си го сигурно ти един американски, да. Но наистина, ако аз и ти примерно си комуникираме и ти ми само да натиснеш там някакво, да се съгласиш с мен, аз мога да вляза в твоя компютър, да ти движа мишката, да мога да ти определям какво да правиш. Прави ли си ти го, когато искат някой да ти оправи лаптопа, да кажем, и някъде далече. И той ти казва, това ще направим това. Значи 100% ни наблюдават, Гала, внимавай какво правиш от тази сутрин, знам преди да дойдеш в ефир какво прави. Аз знам. Аз бях само с телефона си, не съм сядала пред компютъра. Аз ще ти кажа даже къде беше. Не ми казвай къде съм била. О, стига, ужасно е това. Добре.
Аз ще мога ли само за малко? Много тя маха! Ами аз виждам колко сладко си говорите и ви чакам. Искам да остане време тук на верандата малко по-късно. Ай, след малко, да. Да, за любопитни новини. Но сега искам да кажа нещо свързано с темата, която коментирахте и преди рекламите за социалните мрежи и за фалшивия живот, който много често по-късно се представя там. Ще ви покажа снимки на един японец, който по много нестандартен, бих казал като сладко отмъщение начин, отмъщава на момичетата, от които се е разочаровал. Въпросният японец е търсил ново гадже, започнал е в няколко интернет сайтове да търси подходящата половинка и се е разочаровал това момичетата, колко голямо самочувствие са започнали да имат, повечето от тях са заети. И за това той решава да си публикува снимки свои с това, че вече си е намерил приятелка. Ето сега тази. След едно той вече си има гадже, след което показва, че всъщност няма такова и как е постигнал снимките. Прави така модерните снимки от типа последвай ме така да му хванат ръката, ето тук сплетени ръце и след това разкрива всъщност, че да. Доста така гъвкавост проявява в тялото си, голяма изобретателност, за да направи тези снимки. Сам самичък, няма приятелка, но по този начин може да отмъсти и на бившата си приятелка, да й покаже, че вече е продължил напред. И да, има човек до него, но просто това е свързано с това, което Башар коментираше преди рекламите, че в Фейсбук, в социалните мрежи се демонстрира един начин на живот, който не винаги е истински. Ето, това наистина доказва, че мозъкът става все по-малък. Това, което гледам, наистина. Смисъл, категорично го доказва, наистина човек има нужда от леко лечение. Чак такова изобретателност. Първо да се беше обадена на приятелка, да кажа да се посниеме. Малко няма ти вижда. Добре, но ти можеш да се проявиш. Той просто иска да демонстрира своята гъвкавост. Това е. Еми, може така да се надява следващата приятелка. Вижте, да не се лъжи. Момичетата са по-добрата половина на човечеството. Те не са по-кофти. Ние сме по-кофти. Това сме го приели. Така е. Приел ли си го? Аз съм го приел. Категорично. Колко те харесвам само, ако знаеш. Да, браво. Така манипулирам жените, като им кажа и те веднага почва да ме харесват. Ах, мръснико. Добре, виж сега, социалните мрежи все пак имат и много плюсове. Един от тях мисля, че това популярните хора да изпращат някакви послания към другите, защото сигурно и ти се интересуваш много твои колеги отвъд океана или пък в Европа. И се сещам за Хю Джакман, който се бори от доста време с рак на кожата. Има няколко операции на образованията си и пуска за пореден път снимка. Ето тази снимка, без да се интересува как изглежда и че не изглежда по най-красивия начин, по който сме го виждали в филмите му. Те няколко пъти има ранен карцином по носа и той пак се появява. Да, за съжаление, но той пише много хубаво нещо, че всъщност благодарение на лекарите, на редовните прегледи се справя с този проблем, което пък дава най-вероятно кураж на много хора, които се сблъскват с страшни заболявания. А да видят, сега има даже ново изобретение, което всъщност може със своя смартфон да си намериш рак по кожата. И наистина, наистина в момента го разработват и е почти готово. Ако имаш смартфон, можеш да си наблюдаваш цялото тяло и да си виждаш карциноми, къде има или образования, дали са ракови или не. Ми виж това. Това може би е добро нещо, защото няма много здравна култура, не ходим редовно на прегледи, докато смартфон има вече почти всеки. Хю Джакман австралиец. Да, по принцип, там тяхното слънце е много силно. Даже няма да забравя Калина, познаваш, моята съпруга, тя, понеже води, нали, е продуцент в някаква телевизия в Лос-Анджелис, водещите са от Флорида. И там имаха един такъв уред, в който можеш да влезеш и да ти премерят кожата на какво ниво е. Смисъл да преценят колко е предразположено за получаване на рак на кожата. И се оказа, че всичките, които идват от Флорида, независимо, че са се пазили, специално тяхната водеща, тя е една много сладка водеща, забравих името, Джесика се казва. Джесика и даде 90% сигурност, че ще има рак на кожата, само защото идва от Флорида. Докато при Калина беше около 12%. Имаш предвид, че се излагал много, както и той в страниците. Региона, в който живеем и какъв допир имаме ние с слънцето. Ние си имаме 4 сезона, които даже никой не оценява, че имаме 4 сезона, вместо да ни жули непрекъснато слънце. Но това са плюсовете и минусите. Той, между другото, казва на хората и, че е добре да ползват слънцезащитни продукти, въпреки, че той самия не ги ползва. Очевидно не ги е ползвал, но
но тук има... Не се знае къде е истината, защото едно ново твърдение казва, че точно от слънцезащитните, които ползваме, заради многото химия, която има в тях, започва всъщност да тая вреда от слънцето става още по-голяма и води до рак. Сетя, като бяхме по-млади, и знаеш какво беше. Отиваш първия ден, като се тьофнеш на Слънчев бряг, когато Слънчев бряг беше хубав Слънчев бряг. Ето като такава тьофнеш... ставах. Да, вечер съм такъв. За три дни, точно? След това спиш с кисело мляко, не можеш да спиш, ужас. Нямаше климатични. Срам ме, но го правех, да. Но, да, може би тогава не ползвахме такива 50 фактори, 70 фактори, никой не ползваше никакви фактори и всичко беше окей. Сега изведнъж почнахме да ползваме и всички. Ема сега, и храната е лоша. Дупка, знаеш всичко. Не може, слънцето стана по-ръзно. Как го каза, едно имам връзка с озоновата дупка. Не, ти с този тем въобще не си предразположен. Ти си спокоен за... Частно е с Камилата, тя сега ми я паркирах отпред, няма никакъв проблем, нали? Тихо дойде с Камилата, обаче сега минаваме към нещо сериозно, което те вълнува, потребителската тема. И тя те вълнува, защото ти имаш една лична история, която те подразнила много. Аз се съм си мислила, че ние, които сме се завъртовали в публичното пространство и горе-долу сме познати физиономии, се стараят хората да са учтиви, да са внимателни, когато ни обслужват в магазин, в някъде в сферата на услугите, все едно, се стараят да са отзивчиви. Така е. А ти имах една много интересна история. Аз, проблем. Смисъл, всъщност наистина така реагират на всякъде на повечето места. Но местното магазинче, което е химическо чистене, което се намира на цар Борис III, искам да го кажа кое е, да се знае конкретно за кое става въпрос. Едно магазинче, което се намира точно до... много близко до мен, там на Гешов и на Тотлебен. Преди време аз нося много ризи. И тези ризи редовно чакам да се насъберат повече и ги нося наведнъж на химическо чистене. Не ходя през два дена. И така си занесох 23 ризи. Два пъти ги пребрихме с жената, която ги прие. Едно, две, три. Даде ми бележчица, 23 ризи и си тръгнах. След около 5 дена отивам да си взема ризите. Те ми връщат 21 ризи. И казват, ми, това са ризите. И аз казвам, да, те бяха 23, ние два пъти ги преборихме. А какво искате да кажете, че сме ги откраднали ли? И аз казвам, не, просто бяха 23 ризи. Не е като сме броили 270 ризи, да сме сбъркали с две бройки. Броиме 23 ризи. И започва един такъв лек спор, нали? Аз казвам, вижте, може да сте се объркали, да сте ги дали на някой. Вие какво искате да кажете, ми ги откраднали, така ли? Аз казвам, не, бе, не искам да кажа, че сте ги откраднали. Да, наистина започва такъв разговор. И аз накрая след целият този дебат решавам, че добре, ще стисна зъби. Казвам, добре, забравете, няма никакъв проблем. Леко се обиждам и казвам, там повече няма да хода. Но така или иначе, понеже ми е близкото магазинче, след около един месец пак отивам с своите ризи. Жената ми ги приема и ми задава провокиращия въпрос. Намерихте ли ризите? И аз казвам, не ми се влиза отново в спора. Но жената явно не разбрала какво. Отивам да си взема след един час двете ризи, които съм си дал. И ми казва, моята шефка казва, че повече с вас не иска да работи. И аз бях, моля, всъщност аз трябва да съм обиденият човек, който не иска да работи с тях. Тя беше обидена по някаква причина. Ето тези несправедливости, този начин на общуване, начин на customer service, както се казва, е направо задължителен да бъде променен. Трябва да намерят начин на общуване, защото по никакъв начин не схващат, че грешката може би е в тях. Те даже не желаят да... Защото при тях било всичко ясно. Ние имаме точно определен брой дрехи, които сме ги дали. Ти някъде оплакали се, нещо направили? Просто оплакали са за две ризи, нали? Въпросът е, че аз бях шокиран, нали? Едно е да ти кажат, здравейте, още веднъж съжаляваме за миналия път, че нещо се е случило, са се загубили тези ризи. Но тя знаеш беше обидена на жената, че аз може би не съм си ги намерил. Да. И все пак съм се върнал там, след като не съм си ги намерил. Добре, виж сега, има Асоциация Активни потребители, има Федерация, има самата Комисия за защита на потребителите. Само да ти кажа, за миналата година са направили 39 000 проверки и са издали над 3 000 акта. Така че наистина се опитват хората да следят. Не знам дали действа това. Действа ли тази система? Защото сам моят приятел, примерно, си купи преди няколко дни ароматизатор за кола течен от една голяма верига магазини в София. Така. Който по някаква причина се щупи, паднал на таблото на колата и цялото табло. Падна боята на таблото, нали? И това е, как да кажа, нещо, което струва да кажем, е
7 лева, нали, да. Не е 2 лева умерисител, нали, на много хубаво. И всъщност сега чакаме с нетърпение да видим дали ще разрешат този проблем. Много ми е интересно да видя какво ще се случи. Защото тя се обади, каза на магазина, те се обадиха, пратиха снимки, но много чакам да видя какво точно ще направи. Обади ми се любопитно ми е, да, и ние искаме да разберем какво се е случило. Даже като има в автомивката, казаха, ние никога не сме виждали такова нещо. Да. Всички самите миячи в автомивката също реагират. Всъщност има един начин доказан за вдигане нивото на услугите, на обслужването, и то е с едни тайни клиенти. Не знам дали си чувал, дали знаеш, но сега ще разберем много за това, защото само след малко ще си поканим гостенка. Нашата пък Рени, репортера ни е на Витушка с един таен клиент, който ще видим сега. Всъщност няма съвсем да го видим, защото трябва да... Да, той е таен и трябва да остане анонимен.